Здравейте, аз съм Цвети и днес се събудих в настроение за разруха. Затова ще направим един unhaul, т.е. ще ви покажа едни около 15-20 книги, от които искам да се отърва, грубо казано, като по-скоро са книги, които съм прочела и не са били мой тип. И просто не искам да имам в библиотеката си, или пък са книги, които все още не съм прочела, но просто знам, че няма да стигна до тях и по-добре да намерят своя нов дом. И така, ще започваме да кажем, че всеки си има мнение, всеки си има вкус за книги. Това, че на мен една книга не ми е харесала, не значи, че някой друг няма да хареса. Просто това си е моята библиотека, моя вкус за книги, моя канал. И да, ще изподеля просто книгите, които ще даря някъде, може би. Ще видим. Мислех на тукшната библиотека да ги даря, само че доста от тях видях, че ги имат. Не знам дали ще искат по втора бройка. Ще видим какво ще направя. Но първата крачка е да ги заявя и пред себе си, и пред вас. И отделно имам още няколко книги със сигурност, които искам да направя unhaul с тях, но тъй като не са в момента тук при мен и реших, че за в бъдеще ще направя просто втора част на това видео. Та, така, добре, да започваме. Първо започваме с една от най-последните ми покупки, за жалост, за книга и авторка, която според мен е... Пак искам да й дам шанс като автор, но конкретно тази книга, повече от музика на Аби Хименес, просто цялата работа с ловуването на животни, говорене за лова като спорт, като удоволствие. Не можах да го издържа. Не исках да довърша тази книга и не искам да имам такава книга в библиотеката си. Реално историята почва много интересно, много приятно пише авторката. Убедена съм, че много хора ще хареса тази книга. Даже онзи ден, може би, изгледах видео на любимите ми буктюбърки Сара Кароли и тя прочета май тази книга и страшно го хареса. И знам, че е книга, която ще се хареса на супер много хора. И автор, който се хареса на супер много хора, доколкото знам. На български мисля, че имаме само тази преведена. Но просто и самото... Имах нужда и самата история да се развие по-бавно. Може би между двамата главни герои. Но някакси не стана. А сега не знам дали ще казвам всяка книга за какво става дума. По-скоро защо се отказвам от книгата. Това е любовен роман. Любовен роман между известен изпълнител и главната героиня, която минава през труден период. Случва се така, че неговото куче попада в нейната кола и започва да си общуват, тъй като той е на турне в Австралия, примерно, тя е в Америка. И докато е в Австралия, тя се грижи за кучето му и почва да си общуват, после се срещат на живо и така се завърза един контакт и връзка. Но да, цялото нещо с постоянното говорене за готвене на дивеч и къщи пълни с глави на животни, трофеи, мразят такива неща. Това ми се повдига и едно от най-мразните ми неща в човечеството, така че не я искам тази книга. Много съм сигурна, че много хора ще и се зарадват, честно казано. Следващото нещо също е любовен роман и това ми е от преди една година. Мама ми го подари за 1 юни като подарък. И за жалост обаче изобщо не ми хареса. Малко на снапания завърших тази книга. По принцип, но доста отдавна съм се отучила от този навик да довършвам книги на всяка цена, но тази просто я довърших и това е Любов край съседната врата на Хелена Хънтинг. Пак любовен роман, както казах май, беше ми адски скучно. Не ми хареса изобщо. Не я искам, но пък една моя близка приятелка страшно ми хареса тази книга, така че зависи от читателя. И от това се отказвам. Друго нещо, което зимата си купих, тъй като имаше доста добри отзиви из българския BookTube, Bookstagram, че имаше доста така мнение, че е много забавна книга и реших и аз така да се отдам на хайпа и да си взема тази книга. И това е По-странни времена на С.К. Макдоналд. И тук тъжното е, че на теория е книга, която трябва ми хареса, тъй като е британски хумор, малко по-така. Абе, мой тип хумор е, само че един-два пъти се засмях, даже не я довърших тази книга, мисля, че съм на 156-та страница, ако не ме лъже под разделителя.
И просто не ми беше смешно, беше ми даже малко скучно. Докато четях, вървеше книгата някак си, но в момента, в който я затворя и не искам да се връщам към нея, което не е много добър знак за мен. И четох и просто на там 156-та страница реших да спра да се мъча, като мислех пак да я подхвана някой път, но колкото повече я мислех и реших да се... Няма смисъл, по-добре да намеря някой друг собственик, тъй като предполагам, че все пак би се харесала, забавна е, уж на мен не ми беше много забавно. Да, но и друго, което също много мен ми изнерви е направо липсата на коректор в тази книга, преклено много грешки имаше и това в един момент почва да ми изнервя и това оказва човек, който не е перфектен в граматиката си, най-вече в граматиката си и в пунктуацията си, но прекалено чести грешки, които почнаха да ми валят очите и мен това в един момент почва да ми разваля удоволствието от книгата. Затова, за жалост, се разделяме и с тази книга. Следващото нещо е, не знам просто как така си го купих, това е Ще се видим в космоса на Джак Чън. Може би ме е привлякал цитата на Карл Сейган, направени сме от звезден прах. Звучеше много приятно. Рано звучи много приятна история и предполагам книжката е хубава, мисля, че си я купих от Lidl. Просто е за по-малки, за деца е. Просто е за деца. Аз нямам против да чета книги за деца тип Nevermore, но явно точно тази не е моя стил. Просто е преклено детска. Не е за друго, преклено е детска и не мога да се потопя в историята. И да, затова се отървам от нея, не защото е лоша книга, а защото просто не мога да я прочета. Оказва се, че не мога да я прочета, но звучи много, много приятно за някакво 11-годишно момче, което обича космос и ракети, майка си, брат си и кучето си Карл Сейган. Може би това ме е привляко, защото е Карл Сейган. Този малък мълчуган прави аудиозаписи на своите приключения, за да разкаже на извънземните за живота на Земята, защото явно иска по някакъв начин да си изпрати айпада, нещо си, в космоса и реално живота на детето. Следващото нещо, за което ми е много тъжно и което имам и двете части, трябва да се отърва и за другата част, и нещо, което трябваше да ми хареса. Просто трябваше да ми хареса, но не се получи. Почнах я, не знам докъде съм стигнала, но ми беше малко скучничко. И да, това е дневникът на един книжар на Шон Битъл. И тук имаме дневникът на един книжар, който е малко май начумерен книжар. И аз точно това ме кефи, някакви такива сърдитковци, как се отварят на хората или как вътрешния монолог, докато обслужат клиентите, като аз съм работила в книжарница и знам понякога с какви хора може да срещне работата с клиенти и как си любезни усмихнат, но вътрешно си, боже мой, какво се случва. Мислех, надявах се много да ми хареса, но не ми хареса. Беше ми скучно и я зарязах. Не знам, защото аз я четох преди няколко години, я почнах. Не знам дали ако сега я почна, ще съм с по-различно мнение. Но за сега отива в купчинката Unhaul. Друго нещо, което съм чувала супер отзиви общо взето и преди 2 години може би си я купих от някой пак алея на книгата Панир, каквото е там. И защото бях настроение за такива книги, имах един период в живота си, който бях настроение само за такива книги, но в последствие вече ми мина този период и даже вече ми се малко на моменти повдига. И това е Жената няма име на Дуйгу Асена и мисля, че това е турска книга, тъй като това е забраненият роман на турския феминизъм. Убедена съм, че е хубава история, така интересна, важна история, но просто не ми се четат вече такива книги почти, някак си гледам я и знам, че няма да посегна към нея. А е хубаво някой друг да има достъп до нея. Затова чао! Следващото нещо, така като гледам, май единственото българско нещо за сега. И това е Супа в котката на Никола Крумов. И честно казано, най-вече си купих тази книга заради снимката на котката, която изглежда точно като моята котка Мишел. И си казах, купувам те. Почнах да я чета и схванах за главата хумор, който тотално не е моя хумор и не мога да го изтърпа.
Затова ще трябва да се сбогувам и с тази книга, но знам, че е доста купуван автор, така че предполагам, ще си намери читателя, но определено това не е автор и хумор за мен. Така че двойник или двойнички на Мишел, чао! Следващото нещо, книга, която наскоро прочетох последните месеци, ако не се лъжа, да, и тотално не ми хареса, така че да, Премълчани истини на Колин Хувър. Реално това е единствения любовен нейн роман, който притежавам, другото е Верити, но него го смятам по-скоро за трилър. Премълчани истини, за жалост, една от най-скучните книги на Колин Хувър. Значи те всичките са проблематични и така нататък, но нейният позитив е, че пише много леко и се четат страшно бързо книгите и ги поглъщаш. И аз точно май заради това бях почнала да чета, заради имах нужда от нещо просто така да ми е зрънчо за мозъка. Глътнеш нещо, глътнеш нищо, но тотално си изнерех на тази книга и ми беше страшно скучна. Равно бързо я прочетох, но изобщо не ми хареса, ама тотално по никакви параграфи не ми хареса и ще трябва да се разделя с нея. Най-вече тук проследяваме една майка и една дъщеря, т.е. имаме две гледни точки. Майката с какви проблеми се справя, дъщерята с какви проблеми се справя и отношението между тях. Прекалено много скандали имаше, прекалено много. Не можах да ги издържа, просто не можах да ги издържа. Та, затова ще си кажем чао и с тази книга на Колин Хувър. Следващото нещо е нещо, което съм прочела и което не беше лошо, но може би някакви други неща съм си представила, че ще станат. Не знам, но и малко на моменти зловещо ми беше, пък аз не съм човек, който обича така преклено зловещи неща. И това е Какъв видите на Джон Уиндъм. Всъщност това е, как да го кажем, Какъв видите ни показва едно плашещо, но напълно възможно бъдеще, в което познатия свят е унищожен от ядрена война, а малкото оцелели хора живеят в постоянен страх от генетични мутации. Да. Беше много и сектантско, което аз обичам в книги да има някакви сектантски, религиозни неща, но просто беше окей книга. Не ми е любима, прочетох си я горе-долу бързо, но не ме впечатли с кой знае какви неща. Така че, да. Така, следващата книга, и предполагам поне още една две книги ще има такива в следващия онхол, е книга, която преди няколко години съм си купила, защото съм била все още нагребена на вълната на тази мания. И това е манията на българските издателства да постоянно да превеждат и издават книги за Втората световна война и за лагерите. Пък аз, ето тук ми е дошло от тези книги и постоянно, даже днес видях, че пак ще се издава книга. И съм добре, защото толкова много книги има, които могат да се преведат, толкова интересни заглавия. Ние едно и също тъпчем. Книга, която съм си купила, с идеята, че ще ми е интересно. Нагоре-долу по това време започна манията. И малко се пренаситих си сетивата, дори само като гледам книгите. И така не стигнах до тази песен, до тази книга. И няма и да я прочета. Просто няма да я прочета, не искам да си го причинявам. И това е Приспивна песен в Аушвиц на Марио Ескобар. Даже не знам за какво става дума. Лагери, Втората световна война, за какво може да става дума в такава книга? То си личи и по корицата. Знаеме тези оградите, телените и всичко. Нищо изненадващо за мен. Нали ще бъде драматично, сигурно ще бъде докосващо, но достатъчно чела съм Ремарк, чела съм... Кво съм чела? Крадеца на книги? Нали така скажеш, да, на Марка Зюсак. Чела съм няколко книги, достатъчни са ми да поема информация за тази тема. Така че непрочетена си тръгва от моята къща. Следващото нещо е нещо, което ми е тъжно, но така или иначе съм чувала в последствие смесени отзиви и за втората част съм слушала не много добри отзиви. Аз почнах да я чета, но ми беше много скучно и я зарязах и ще трябва да се разделим. И това е фентъзито
Деца от кръв и кости на Томи Адееми. И тук имаме, даже не помня точно какво се случваше. Те убиха майка ми, те отнеха магията ни, те се опитаха да ни погребат. Дойде момента да се надигнем. Фентази. Фентази, някаква магия. Не знам, беше ми много скучно в началото. Не знам колко прочетох. Знам, 24 страници. Да. 24 страници съм прочела и тотално съм се отказала. Знам, че не трябва толкова бързо да съдиш за една книга, но буквално ми беше мега тегаво да ги прочета тези 24 страници. И в последствие, през годините, последните 2 години, чух не много ентусиазирани отзиви за книгата, за той дология или не знам какво е. Та реших да си я спестя за себе си, но пък предполагам някой ще се зарадва, защото е сравнително актуална фентази поредица, серия, каквото е там. Така, друго нещо, което не съм довършила, стигнала съм до 115 страница и това е Сърца за разбиване на Али Новак. И тук пак имаме музикант, това е пак по-такова тинейджърски любовен роман. Тук помня, че имахме група, някаква бой-банда и едни тризнаци, от които едно от, мисля, че две сестри и един брат. Едно от момичетата е страшна фенка на групата, но не може да отиде на тяхното раздаване на автографи, защото е болна и сестра и брати отиват. И рано сестра и е така главния герой. А тя пък изобщо не си пада по бой банди. Преклено е момичешко, преклено е лигаво. Тя носи гуменки, обича се в черно и слуша рок музика. И малко е, нали, не съм като останалите момичета, pick me girls. И преклено много беше застъпено в книгата това отношение и държание. И страшно много ме изнерви. А ще ми интересно реално как се развива точно историята, как се залюбва тя с момче от бойбандата, нали, тя мрази бойбанди, но в следващия момент се влюбва в главния там певец ли е, какъв не помня. И ще ми интересно да видя как реално се развива историята, на къде отива и самото пътешествие през книгата на тяхната история. Но не можах да поднеса главната героиня, просто мислите и преклено много ми дойдоха. Така че, чао! И предпоследната книга отново е любовен роман и това е Може ли да се срещнем отново на Алисън Морган. Това е една от първите книги, които прочетох преди няколко години, когато отново ми се възроди любовта към и желанието към любовните романи, тъй като имаше един период, в който не четях любовни романи. Но тази книга си я купих този период, когато така изядих отново желание. Даже не помня какво се случва тук. Помня, че беше много скучно и неудовлетворяващо. Да. Изобщо, не знам за какво ставаше дума. Главната героиня беше собственичка на агенция за запознанства. Предполагам, имало някакъв фейк дейтинг, но беше толкова скучно, че аз обожавам фейк дейтинг като идея в любовните романи. Това беше ужасно. И последното нещо пак е от периода ми, когато се възроди любовта ми към любовните романи. И това е Сватбена лудост на Джули Джеймс, като аз съм си я прочела и тази книга, разбира се. И беше... Вървеше книгата, това мога да кажа. Не е шедьовър, не е от добрите, реално бих казала според мен и за моя вкус, любовни писателки. Но така беше прилично, убих време с тази книга, прочетох си я, но бях шокирана от интимните сцени, защото бяха абсолютно неадекватни и абсурдни и нереалистични. Както знаем, в тези романи доста често, особено една идея по-старите, са много нереалистични тези сцени, но все пак трябва да има някаква граница на нереалистичност. Тук беше тотално нереалистично и това някакси ми извади от книгата и уби ми така удоволствието просто да разпускам с тази книга и не ми е любима, просто не ми е любима тази книга, така че за жалост и с Джули Джеймс си казваме чао. И така, олекнах с 14 книги и
така освобождавам мъничко място в библиотеката си. И да, може, ако искате да ми кажете за някои от тези книги, ако сте ги чели и ако смятате, че не трябва да се отървавам от тях, може да ми споделите в коментар мнение или пък ако сте съгласни с мен за някои от книгите. Знам дали ще послушам някого, дори да се опита да ме убеди колко страхотна е някои от книгите, но защо пък не? Да, може да ми споделите вашето мнение в коментар за тези книги конкретно, дали ще е положително, дали ще е отрицателно. И така, общо, да, това беше от днешното видео. Специално се облякох черно, като последно изпращане към тези книги. И да, добре, ако ви е харесало видеото, може да натиснете бутона харесвам, може да се абонирате за канала ми, ако желаете. И ще се видим в следващото ми видео. Чао!